Почваме с едно голямо незаконно сметище, където по всяка вероятност тук идват да си или изхвърлят, или по-скоро разфасоват отпадъците за вторични суровини. Може да видите всичко от авточасти до строителни отпадъци. Тук насам има още, продължава. Дивани. Някой, ако си търси футьол, може да си вземе от тук футьол дори. Гуми, пластмаса, какво ли няма? Тръби, изолация за тръби. И тук насам продължава. Може да видите колко много. Това дори ситното не знам какво е. Някаква... Тук са хладилници. Насам продължава още. Гледай за какво става въпрос. Кенчета. По всяка вероятност тук от строително-ремонтни дейности идват и схвърлят си боклуците, каквото могат да изкарат за вторични и дим да ги няма.